При срещата си с медицинския екип на клиниката по кардиология в МБАЛ професор доктор Стоян Киркович, университетска, областният управител Живка Аладжова заяви, че приема стабилизирането на МБАЛ за кауза и за това е информирала обществеността за проблемите в нея и е сезирала прокуратурата за наредностите. Аладжова информира, че води непрекъснати разговори с Министерството на финансите и Министерството на здравеопазването, като има уверението, че правителството ще съдейства в посока финансиране на болницата. Завеждащият клиника кардиология, доцент доктор Маргарит Пенев, информира областният управител Живка Лоджова, че за 9 месечието от 1 януари до края на септември 2013 година през клиниката са преминали 2100 човека. 1600 са инвазивните процедури. Клиниката разполага с 40 легла. Лекарите от отделението по инвазивна кардиология споделиха, че консумативите, с които работят, са много скъпи и информираха за потребността регулярно да се закупуват консумативи и медикаменти.